пак се срещнахме. Никой никога не може да ни раздели, защото за хубавата музика и сладките приказки край няма. Да започваме, че нямам търпение да ви кажа какво съм научила от моята прабаба. Моята прабаба ми е казвала, че седмицата преди Великден се вика Страстна неделя. Да е, ама народа тачи само срядата, четвъртъка и петъка. Другите дни не ги тачи много. Нали знаете, че на Велика сряда през Страстната седмица не трябва нищо женско да се работи. Не се пере, не се мие, не се преде. О, тък му работа за мен. Да си седя цял ден пред огледалото, да си се гледам и хич да не откъсна очи от таз хубост. О, че за тебе всеки ден е сряда, ма!
На Велика сряда, на този ден, децата ходят в планината и събират здравец и после го китят. А на следващия ден, Велики четвъртък, го разнасят из цялото село. Абе, моя Жеко да вземе па да заспи. Да се напие и да заспи на масата. Дето аз боядисвах яйцата и целия салвап цълкът караконджо, малеле, що го търкахме, да не се излагаме за празника. Ма той без да е овапцан си е цял караконджо. Ти пък! А знаете ли, що се прави на Велики четвъртък? Знаем, ма как да не знаем. Става се рано. Чуваш ли ма, поспеланке? Става се рано. И се сваряват яйцата, и се вапцат, и като първите лъчи на слънцето огреят, на една хубава червена покривка се слагат две червени великденски яйца. И що се прави той? Е, не знам що се прави, тъй го правеше баба ми, тъй го правеше майка ми, тъй го правим и аз. Е, пък аз знам що се прави той. Е, що се? Е, я кажи, е, сега ще ви кажа. Той се прави, за да може слънцето да види тези яйца. Я... А после? После, вие знаете ли що се прави после? И то по-строго от дъскалица. Що се прави, що се прави? Еми, вземат се яйцата и с тях се изтрива лицето на... Дечицата се изтриват лицата, за да бъдат бели и червени. Тъй правеше с мен мама, кога бях малка, затова сега имам бели и червени буски. Зато ли ма? Ми, аз да. Мислих, че от червеното винце, дето в мазата тайно го пиваш. Слушайте, сега аз да ви кажа. В нашето село вечерта изнасяме няколко червени яйца и ги носим в черквата. Там ги слагаме пред икона и се четат 12-те евангелия. Леле. А па ние пазимаме по едно яйце и ги носиме на лозето и на нивата и ги заравяме за брикет. А ние оставаме едно яйце пред иконата вкъщи да стои там през цялата година. Абе, яйцето е голема работа. Да ви кажа, с яйце може да се бае против уроки. Той ли? Да. Знам. С яйцето се отвръща вода на дете или добита, кога те са болни. А също с яйцето се отгатват тайните на съдбата. Могат да се развалят магии, ама могат и да се правят. Ало, не дай ма! И много поверия изобщо има свързани с яйцето. Абе, най-голема магическа сила има яйце, което е снесено на Велики четвъртък преди изгрев слънце от бела кокошка. Ау, бела? Бела? Абе, голямо нещо е той яйцето. Големо е. Ама най-голямо е великденското червено яйце. С него може само да се дава помощ. То не може да прави лоши неща. То не нанася вреда, тъй да знаете. Аз събирам снесените яйца от понеделник. Ама свекърва ми иска само яйцата снесени на Велики четвъртък. Брей, твоето па свекърва много специална, ма. Велик! Великата кунка ще й викаме вече. Великденските червени яйца, знаете ли, че могат да се ядат чак до Спасов ден? Да. 40 дни. Моята свекърва беше преброила дните до Спасов ден и толкова червени яйца беше начервила. Ема, твоята свекърва е скрънца. Ако дойде некой човек у вас, тя какво? Няма да му даде едно великденско яйце да хапне човечецът ли ма? А, не, то за гости и за роднини си оставяме отделно. Даваме и на сиромасите по едно червено яйце. Ето и правилно правите. Okay. Той се прави, точно тъй. Щото на Великден и цялата светла седмица след това, ако някой ти дойде на гости, ти трябва да му дадеш едно червено яйце. Еми да. Щото не го ли сториш той? Късметът на къщата, берекетът на нивата си отиват. Абе, едно време са се правили цели кошлета с червени яйца. 500, 600 яйцета! Тъй, всички от рода се събират и започват да броят яйцата. И колкото са повече яйцата, ами толкова по-хубаво. Да. Тя, моята прабаба, казваше, дай Боже, колкото яйца има тази година, до година още толкова. И след това и почваше да ги вапца. А, вапцането е голяма работа. Ама нека за това после да говорим, защото като ви слушам само и вече се уморих.
Знаете ли как вапцаше яйцата моята прабаба? Е как? Тя вземаше лишия. Лишия? Е, твоето и сега лишия. Е, няма ли да ни кажеш? Ек, ще ви кажа, как няма да ви кажа. Слушайте сега, лишия, това е пепел, смесена с малко вода. После баба взимаше една кърпа, потапяше я в лишията и започваше с нея да мие яйцата. Търка ги, търка ги, и всички петна се махаха. Чистички ставаха, чисти. Ние па в големото котле слагаме стипца или зелев сок. Ако е останало, бе, моя Жеко, той много пие, бе, защото много кърка, не се иска да изтрезнява. И чак тогава слагаме яйцата да ги варим и чак после ги вапцаме. Най-много обичам да поядисвам великденските яйца. Вземам червена боя от кърма, защото е най-хубава, и ги вапцам всичките. И моята прабаба ми е казвала, че едно време са беряли риган по време на Еньов ден. И после с него са червили яйцата. Абе, в нашата къща вапцаме всички цветове. Жълтото го права от орехова кора, а зеленото от това, бе, дето, копривата, бе, копривата. А в нашата къща вапцането се извършва от най-старата жена. Ех, едно време беше моята прабаба, сега е баба. Моята свекърва каза, че не трябва млади жени да се въртят около боядисването на яйца. Тя, твоята свекърва, си познава стоката. Ти, ако се повъртиш малко около яйцата, ще ги изпотрошиш, ма, с тези ръчички келавите. Не. Моята прабаба запалваше една свещ, прекръстваше се и казваше: дай Боже да срещнем червено яйце и тази година. После сядаше и почваше да черви яйцата след молитвата. Свекърва ми червеше яйцата, като сме ги взели от полуга на Велики четвъртък. Вися, като се вземе първото яйце и се изчерви, то става перашка. Перашка, това е великденско червено яйце. Първото яйце е най-важно. Е, с това яйце се потриват лицата на децата и момите, като ги благославят да са бели и червени, като тая перашка. Перашка се пази до другия Велики четвъртък. Да. Е, кога най-сетне свърши червенето на яйцата, моята прабаба отваряше вратата да влязат всички от къщата. И те като влязат, тя махаше месала, с който е покрила яйцата, и те всичките великденските яйца блесваха. Голям празник е боядисването на великденските яйца. Никога няма да го забравя.
нас. Много се радваме, че може да ни попееш, ей, тъй отблизо, бе. Много сте хубави песните. Ама при нас е така. Първо се разказва кой те откри за музиката и второ, кои са първите ти учители. Айде! Благодаря и аз се радвам да съм сред вас. Ще се повторя, може би, както всички певици, ще кажа и аз, откакто се помня, все пея. По спомени на моята майка, съм запяла от съвсем малка. След конкурс на 5 годишна възраст съм започнала в детски и юношески ансамбъл тогава, Загорче, в родния ми град Стара Загора. А първа народна певица е, която ме откри за народната песен, е моята любима учителка, народната певица Кичка Салова. Разкажи ни за Вълкана Стоянова. Как се срещнахте? Какво беше това за теб? Кое е първото, което си спомняш? Срещата ми с народната певица Вълкана Стоянова е една от сбъднатите мечти. С нея се срещах вече като ученичка в музикалното училище Филип Кутев, град Котел. По инициатива отново на моята майка, тя е чула, че Вълкана Стоянова иска да помогне на млади изпълнители, които биха желали да се срещнат, да ги научи на песни. И така дойдохме в София и се срещнахме в дома ѝ. И не бих могла да опиша емоцията, защото не само за мен, а за всички, които обичат българския фолклор, тя е недостижима. Тя е един колос и самото ѝ присъствие сякаш, за мен сякаш огряваше стаята. Твой професионален път е свързан с ансамбъл Тракия. Разкажи ни повече, как попадна там? Ансамбъл Тракия попаднах, когато отидох в град Пловдив, като студентка в музикалната академия и паралелно с студентските си години започнах и като певица, по-късно като солистка и вече повече от 20 години съм част от този ансамбъл. И ако ми позволите само да кажа, че той е един, може би един от най-обичаните ансамбли не само в България, но в чужбина. Добре, да какви са тракийските песни? Какво особено има в тях? За всеки тракиец тракийската песен е най-хубава. Аз не бих могла да я обрисувам с няколко думи, само да кажа, че тя е една широка, като тракийската душа. Ти сама събираш песни от най-различни места. Какво ти носи това? Събирането, издирването на непопулярен песенен материал, за мен е все едно събиране на едно съкровище, на едни зранца, на едно отминало време, което съм длъжна, поне аз така смятам, като моя мисия да съхраня и да предам нататък. Ти издаваш книга. Разкажи ни повече за нея. В тази книга, тя беше по повод 15 години от творческата ми дейност. Реших да събера песните, които съм издирила и записала в собствен репертуар. 89 бяха за тогава. И съм си опитала да разкажа за тракийската песен, за изпълнителите, от които съм събрала, а и да направя някакъв, може би, поглед, различен поглед върху песента. Браво! Да си жива и здрава! Пак да ни дойдеш на гости с нови песни и нови книги! Благодаря ви!